Така, здравейте всички, като ме гледате, аз съм Крупидогейм и ще правя giveaway в случай 6 абоната, нали, ще направя в случай 10, но не. И днеска сме 21 и го правя малко късно, валидова. Така, следващата събота ще обявя победителя от giveaway, така че пишете коментари на това видео. Ако сте го гледали, пишете тук коментари. И ще очаквам вашите коментари в следващата събота. Ще изтегля победителя и той ще спечели някакво интро, правено от мен или някакъв аватар. Още не съм много известен, така че моята Мара Зара да стане известен. Нали, да се абонирате и да пишете коментарите на този клип, ще бъде в описанието на клипа. И да, това беше за този клип. Просто исках да ви кажа да се запишете за 6 абоната. И да, до скоро, аз бях Крупидогейм, абонирайте се, коментирайте, ще сложа описание, коментирайте за този клип. И да, аз бях Крупидогейм и до скоро.